Шанс за Капов, който стреля, получи се и рикошет. Изстрел с глава на Жоао Сеско. Резултатът е изравнен. Ето го попадението, от което се нуждаеха домакините. А той има много-много рано в хода на второто полувреме. С първото си точно изпълнение играчите на Любослав Пенев се връщат в двубоя и улесняват сериозно задачата си в търсене, по пътя в търсене на обрата. Изстрел на Капов, получи се и рикошет. Тук обаче ще трябва да изчакаме това попадение да бъде потвърдено, защото ситуацията изглежда тънка. Жоао Сеско стартира своето движение. Дали го направи обаче в точния момент,